преди няколко години трябваше да има операция на краката си. На един крак. Също на големия пръст на краката ми. И заради това малко нещо бях повече от седмица в леглото и 6 седмици само на патерици. За един пръст на краката си. Това е нещо невероятно. Как едно малко нещо и сигурно повече от нас, едно нещо малко, някакъв разтегнал мускул и нищо не може да прави. Даже едно малко парче дърво, като влиза в пръста, не може да мисли нещо. Или зъб. Един зъб и друго не мога да мисля. Не може да мисля. И интересно как нашите тела са такива. Едно малко нещо и афектира цялото тяло. И Библията описва църквата като тялото Христово. Че ние сме едно тяло. И апостол Павел, като говори за църквата, използва като тялото има различни части, но тялото си е едно. И за повече хора, като мислят каква е църквата, те мислят за сграда. Ще ходим на черква. Мислят за една сграда, трябва да има камбана, рисунки и така нататък. Но интересно, че Библията никога не описва църквата като сграда. Ама абсолютно никога. Нито едно място в цяла Библия говори за църква като сграда. Но ако не е сграда, каква е тя? Каква е Библията? Каква е църквата, ако не е сграда? Интересно, в Библията използва една гръцка дума. Еклесия. Това е думата на гръцки. Някои от нашите специалисти по гръцки език, тук отзад, може да разберете. Това съчинение на две думи. Една дума калео, което означава да бъде призван или извикан, избран. И еклесия. Като Библията говори за църквата, говори за една група хора, не сграда, група хора, които са призвани от нашето общество. Призвани да сме по-различни от обществото около нас. С едни прости думи, едни по-различни хора. Но винаги говоря за хората, а не за сграда. И това да си част от църквата означава да си поради Христовата любов живееш по-различен. И когато Библия говори за църквата, винаги говори за нас, за хората. Но какво означава? Ние сме част от това тяло. Част от Христовото тяло, църквата. И затова ще гледаме днеска в 1 Коринтияни 12 глава. Това е в Новия Завет. В тези зелени Библия каква страница? 1 Коринтияни 14:75. 14:52. 1 Коринтияни от 12 глава. Искам в началото ние ще четем от 12 стих на 12 глава до 19. Жана, имаш ли там? Защото както тялото е едно, има много части, но всичките части на тялото, ако и да са много, пак са едно тяло. Така е и Христос. Защото всички ние, било юдеи или гърци, било роби или свободни, бяхме кръстени в един дух, за да съставляваме едно тяло. И всички с един дух бяхме напоени. Защото тялото не е съставено от една част, а от много. Ако каже кракът, понеже не съм ръка, не съм от тялото, това прави ли го да не е от тялото? И ако каже окото, понеже не съм око, не съм от тялото, това прави ли го да не е от тялото? Ако цялото тяло беше око, къде щеше да е слухът? Ако цялото беше слух, къде щеше да е
сега Бог предоставил частите, всяка една от тях тялото, както е искал. Но ако всичко беше една част, къде щеше да е тяло? Амин. Значи, Josh, will you put down? Искам само да обсъждате, прави 2-3 групи и само да обсъждате тези три въпроса. Относно 12-11. Си може да вземете чай или кафе, обсъждате и след 5 минути пак ще съберем и ще говорим за тези неща. Добре, апостол Павел тук в Коринтияните използва човешкото тяло да описва църквата. И защо е подходящо? Добре, защо човешкото тяло се отказа подходящо съвремение? Що е добър пример? Едно време, да. Чуко в стерео. Така. Да, идеален начин да описва, че ние сме различни, не сме еднакви. Интересното, Библия не накара хора да са еднакви. Даже това е много добър признак на секта или култа, че накара всички са едни и същи, не да обичат същите, да говорят. Не. Църквата ние обича нашето разнообразие, но сме едно тяло. Много хубаво сравнение. Второ, с какви думи описано разнообразието в тялото? Какво пише тук? Крак, ръце, ухо. Моите малко дефектен. Ухо, какво друго? Око. Използва най-различни от краката до главата да описва това нещо. Значи, и третия въпрос. Значи тук стане интересно. Какви два вида вредно мислене подкопават правилно функциониране на тялото? Павел, дори и тогава и до ден днешен, има и други, но има поне две начина на мислене, които може да разведат, да подкопават това разбиране на църквата. Какво може да са тъй? Какви примери дава тук? Добре, значи в началото, ако аз не съм око, значи аз не съм важен. Не съм част от тялото. Чаш ни видонехме? Значи, ако не съм ръката, тогава не съм важна част от тялото. Ето това подкопава, това, което се опита да изграждаме в църквата. Къде виждаме тези неща? Например, щом не мога да пея като Галя или като Жана, значи не съм важна част от тази църква. Защото те могат да пеят хубаво, аз много фалшив пея, значи не съм за тук. Или ако мога да преподавам като Пепи, или да свира гитара като Джонатан, като Джош или като Данчо, ако мога да проповядам като Джош, тогава ще съм важен част от тази църква. Но що не мога да говоря като него, не мога да пея като Джон, значи аз не става. Не съм важна част. И само аз имам такива мисли. Ето, щом не съм ръката, не ми трябва тялото. Или тялото няма нужда от мене. Ето, това е начин на вредно мислене, който... Щом не съм като еди кой си, това от детството. Защо не можеш да слушаш като еди кой си? Аз помня това много пъти. Защото нещо не слушах тогава. И сега.
Но не, защо не слушаш като е? Защо не учиш като е? Защо не си толкова умен като е? И види, сравнява се с другите. И ние забравяме, че Бог ни прави уникални нарочно. Нарочно сме уникални. Нито един от нас тук не сме еднакви. Вие роднини не сме еднакви. Нали? Амин? Така е. Не сме различни. Така Бог ни създава. И вредното е да си мисля, че щом не съм къде, кой си, не съм важен. Да разберем, че единство в тялото, че работим заедно за Христовото тяло, а не еднаквост е важно в църквата. Ние всички от нас сме една важна част от църква на нов живот. И ако казваш, ако настояваш, че не е така, просто ти наречеш Бог лъжец. Защото Бог казва, че си важна част. Всички сме родени с уникални и важни дарби, способности, които Бог ти е дал за изграждането за църквата му, за тялото му. Има и нещо друго. Не само ръката, но някои части са важни, а други са излишни. Къде може да видим това нещо? В църквата и в обществото. Какви са важни части? А по-мало важни? Не така? Шефа? Не, той е важен. Ама в църквата кой е шефа? Да. Не мисля, че аз или Джос не сме шефове. Не сме шефа, имаме шеф. Всички имаме шеф. Отгоре. Нали? Но, ако сме честни, има една опасност или тенденция да се видим хора, които тук отпред хора, това е важно. Ако трябва да чистим църква, това не е важно. То няма да е важна първата седмица. Може и втората. След един месец, като започнем риша бокука, като тук... Но имаме, както в обществото, така и в църквата, да подценяваме някои от тези важни. Децата не са важни, те са малки, не са интересни, не са важни. Това, което Пепи прави, не е важно. Така ли? Това, което правихме с нощи, без помощ на някой да гледа децата, Рени, нямаше да стане. Въобще нямаше да стане. Или мислите ли кой прави чай или кой прави кафето в църквата? Но ако няма чай и кафе, може да има бунт тук. Аз искам просто една неделя да няма никакво чай или кафе и вие как ще реагирате. Как ще преживеем? Тези малки неща има тенденция, както в обществото, така в църквата, вече те не са толкова важни. Но Павел тук ни припомни, че някои от в кавички маловажни неща са най-важните. Това, което Препи прави, е един от най-важните неща днес тук. Защото ако не се променят нещата, ако няма деца, които имат здрава морална основа, това подкопава цялото общество. Цяло това, което се опаря. Както с тялото, всички части са важни. Ако днеска идвам и казвам: добре, Жана, това е един голям нож, кой част от тялото да отрежа? Не може да се това. Направо отгоре, ама иска да пази всичките си части. Не искам да дойде тук без някакъв пръст или нещо друго. Не, всичките части са важни. И това Павел иска да ни каже, че църквата не е тая сграда. Това сме ние.
отделни различни части, всяка част е важна. Всяка част на Христовото тяло е много важна. Но както имаме различни части, има само едно тяло. И това е следващото. И нека да четем от 12 глава, от 20 до 27 стих. Добре, Павел казва, че значението на нашето разнообразие в Христос води до единството. Що може да е така? Как може да е така? Да води до единството? Това е сложен въпрос. Четвърти. Мисля един друга. Тялото има нужда от всички си части. Всички части са важни. Ако тялото липсва една част, не може да функционира на 100%. Допълва се, да. В американски монети има... България пише Съединените прави сила. Това е... Вие знаете какво е за Америка? Лозунга. Не, това не е лозунга. То е една латинска фраза и pluribus unum, който означава от многото един. Защото Америка всички са от някъде, да прави един народ. И може и това да върши за църквата. Ние сме от различни хора, различни възпитания, различни възгледи, но прави едно в Христос. И най-вероятно е как и Христос, заради вярата, може да ни съберем с нашите различия и всички да вървим заедно в Исус Христос. Към петия въпрос, какъв ритъм на взаимоотношение ни призовава? В 26. Към какво ни призовава? Хармония, да. И тази хармония как се стига? Практично, какво казва 26 стих? Да, грижа един на друг. Как се грижим един за друг? Наистина така. Ако грижим само за да речем косата, а не грижим за зъбите, и колко хубаво коса да имаме, като никой не мием зъбите, няма да е добра работа. Не може да не пренебрегва някакъв час. Всички се грижим един за друг. Ако щупим краката си, цялото тяло си е афектирано. Ето, църквата не е сграда, а едно общество. Събрани заедно заради любовта на Христос. И това едновременно, това грижа едно привлича хора и облъчка хората. Лично аз много се гордея с нас, как се грижам един на друг. Но за някои хора това ги оплаши. Това общуването. В началото не беше ли малко странно? Той влиза в църква, паде свещ и се излиза, без да говори с никой. Така е лесно. А като хора почват как си, какво правиш, и малко... И само на мен беше така. Аз съм по-мнителен. Като започва, по-лесно хора да пазят дистанция. Но не е църквата. Църквата е това, тук. Грижа се за един за друг. Истинска любов. И както, когато ние се грижим един за друг, ние тогава ставаме църквата. Ние сме едно тяло, Исус Христос. И шестия, какъв баланс трябва да постигне според стих 27? Какъв баланс търси тук апостол Павел? Това ще видите някой? Той пише 27.
Ние какви сме като църква? Я кажи силно. Част от църквата. Ама отделно или заедно? Така. Ето това е... И това е балансът, това е трудният баланс. Не? Пак не да сме еднакви, а да сме едини. И в църквата ние се радваме нашето разнообразие. Бог ни дал всички един от нас с различни способности и дарби и умения. Най-различни. Ама не за нас си, за Неговото тяло, за църквата. Но ако всеки гледа само към своето, себе към нашето разнообразие, тогава няма единството и църквата разпада. А както стигаме това разнообразие и единството едновременно. И това искам като накрая да видим. Какво означава на практика да сме част от Христовото тяло? Какво означава на практика? Как да постигнем това? Хем единството, хем разнообразие в него. Значи първото единството, едно тяло, когато всички гледат към Исус Христос. Да сме едно тяло. Не можем едини, като всеки гледа свои си интереси. Нали така? Ако левия крак иска на тая посока и десния на тази, какво ще стане? Ръката, стомаха иска да яде, ама ръката иска да играе за топката. Как ще стане? Не може да функционира това нещо. И как стигна това единството? Всеки един от нас гледаме към Христос. Какво означава на практика? Че четем Библията. Да се молим не само за нашите нужди, но за нуждите на нашите брати и сестри. Ние говорихме преди за молитва. Молитва не само хора са свикнали, молитва дай Боже да какво си. А не молитва. Молитва е разговор с Бога. Не само за нашите неща, не само за нашите нужди, но за един друг. Да посещаваме църква, да сме редовни, да имаме общение. Да излиза, че извън тази сграда, да пиете един чай, едно кафе, да се видите. Тези неща ни кара в правилната сока. Гледаме към Христос, не към нашите неща. Значи 99% от проблемите, които се случва в църквата, е когато човек спира да гледа към Христос и започва да гледа другите около себе си. Това е 99% от проблеми в църквата. Що Жана може да пее, аз не мога да пея отпред. Що Жана не аз. Що Галя може да пее, аз те не ни дава да отпред да пее. Там, защо, започва да гледам, видях Джош и Данчо да пие кафе, аз не бях поканен. Сега говоря за мен. Разбира се, вместо да гледаме към Христос, започва да гледаме наляво, надясно. Трябва единството, трябва всеки по-отделно ние да се фокусираме върху Исус Христос. И като гледаме към Него, кой какво казва, какво мисли, обледнява в оня Той какво мисли за нас. Той ни създава. Той е наш баща. Той ни познава. Но да не сме еднакви. Аз съм чувал тези култове, където всички са еднакви маратонки, еднакви дрехи, такива, всички, нали.
Това са страшни работи. Ние сме и различни. Всеки има важна и уникална роля в църквата. Джош ще говори повече за това другата седмица. Ще говори по-подробно. Как всеки си има отделна и много важна роля в църквата. Но искам просто да подчертаваме, че християнското не е като футбол. Значи какво става в футбол? Няколко души бягат като луд, докато няколко хиляди ни чопаме семки и гледаме. И критикуваме. А как? Може да изпусна този гол. Ако аз бях там, няма никакъв проблем. То с Върбатов, той нищо не разбира. И чоплени земки. Християнството не е такъв спорт. Само ние да гледаме и другите бягат. Всеки час е нужен. Всеки има работа. Ако влизаш тук в църквата, така, какво стана? Ама нещо краката ми ще работи. Но не е важно. И ти така. Естествено е важно. Събър сутринта. Аз малък като малък спах и на ръката си. Случва се да спиш и събър сутринта и ръката няма чувство. Само на мене се случва. Добре, аз мисля, че нещо не съм добре. И много се оплаших. Аз не съм колко бях. На 7, 8, 9, не знам. И викам, мама, викам, нещо, ръката ми, докато се кадира кръвта. И аз викам, нещо съм парализиран, нещо. Много важно, всеки час да си работи. И друго е, като ние фокусираме върху това, което Бог ни създава. Хем ни е хубаво, то така ни е право. Значи има най-различни странни работи при нас. Например, някой влиза и първото нещо, което вижте просто това прави на човек седение, нали? Има някой от вас тук. Просто така, Бог ти е създал. И ти обичаш да помагаш, да чистиш, да подреждаш. Това идва вътре. Другите, въобще дали стените са черни, дали калнат, въобще този човек въобще не му прави впечатление. Той какво? Влиза, вижда дечица и много се радва на дечицата. Така Бог ти създал. Другите, последно нещо, което иска е да играе с децата в неделя. Честно казвам. Иди по работа, иди вкъщи цял ден, иска на спокойствие. Много обичаш песните. Да слушаш песните. Така Бог ти създава. Ние сме различни. Но ние като фокусираме в Христос, върху това, което Той ни създава, Той не само ни дава радост, но също помага да не гледаме наляво, надясно, какво прави другите. Християнско не е спорт, където 2-3 бягат и другите гледат. Всички участват. Значи, ако ти помагаш и ти си активна в църквата, да ти кажа благодаря, фокусира върху Исус. Основните неща. Четене на Библията. Молитва. Общение с другите. Продължавай напред. Ако повече гледаш, отколкото помагаш, участвай. Тук Божието Слово казва, че ти си важна част. Никой човек не е излишен. Ако се съмняваш, имам списък. Имам си списък на 1000 неща, които може да се прави в тази църква. Повярвай, много малко правим това, което може да правим. Не има нужда от хората участват. Света около нас ни казва една много хитра лъжа. Много хитра лъжа. И лъжата е, че ако повече колкото мислиш за себе си и твоите нужди,
колкото по-щастлив ще си. Това е голяма лъжа. Хора, които само мислят за себе си и за техни си работи, не са от най-щастливите. Истинска радост идва от това, когато служиш на другите, помагаш на другите. Тогава намериш истинска радост. Ако участваш, благодаря ти. Ако не участваш, става от стадиона, от семките и започва бяга след другите в стадиона. Това е. Църквата не е сграда, а ние сме църквата. Хората. Когато всеки гледа към Христос, това ни дава единство. Всеки по-отделно участва. Това ни дава една невероятно разнообразие в него. И това прави църквата силна. И винаги църквата е слаба, една и другата куца. Това е църквата. Не е сградата, а ние. Айде се молим. Господи, благодарим ти за Твоето Слово. Толкова години ние си мислим църква като сграда, но Твоето Слово описва много ясно, че ние сме църквата. Всеки един, по-отделно, сме важна част. И всеки по-отделно сме едини в Тебе, Татко. Дай, Господи, единство в църквата. Дай всеки да участва, да вижда истинска радост, която имаме в Тебе, Татко. Толкова много повече неща може да се правим като църква, когато всеки се участва. И ние ще намерим нашата радост в Тебе, когато сме истинска част от Твоето тяло, Господи. Аз Ти благодаря за всяка една част тук. Всяка важна част. Ти уникално си направил. И аз Ти благодаря за това, Татко. Не правиш едини. Амин. Другата седмица продължение ще бъде, Джош ще описва точно какви са различни области, в които може да се участва, дарбите, които Бог ни дал, за да можем да участваме в това велико разнообразие, което е църквата. Амин. Амин. Бог да ви благослови.